48 и ЦСК. Ако и днес сините спечелят, то ще могат да се поздравят с 15 от 15 възможни срещу съперниците от столицата. Митко Митков сега с превъзходно подаване, Рупанов с гол. Юношата на Левски, предостъпени от сините. В септември футболист с номер 11 бележи четвъртото си попадение от началото на сезона и то пада във вратата на Левски. Минутата е 41. Фундаментален принос. Митко Митков. Тук виждаме колебливите действия на Алдаир Невеш в отбрана. Отлично Митко Митков успя да види позиционирането на своите съотборници. Пас около точката за изпълнение на Дуспа. Много техничен завършек от Борислав Рупанов и никакви шансове за Матей Маркович. Всичко в двубоя започва от начало. Септември в пореден